скутер Мадо Супра 220 литра. В момента машината е напълно изцяло издадена. Прилагаме и видеота. Всичко е ново по нея. Електронен дисплей, електронен блок, ножова глава, окабеляване, инвертори, няколко страници с части с най-новите модели, които са монтирани към днешна дата. Автоматичен повдигач за 200 литра колички ласка. Автоматично вдигане на всички капаци и двата. Автоматично изпразващо устройство. 5000 оборота максимални обороти, плавно регулирани. Това са основните неща по машината като цяло. Готова е за монтаж в този момент машината. Размерите са 3 метра и 43 сантиметра на 2 метра и 60 максимални широчини и височини. При най-високото положение 2,20 е височината. 4 тона и 200 кг е машината. 4200 кг. Сега, разбира се, около 1,20 м заема повече повдигача, но все пак е важна съставна част от машината. За вкарването може да се разглоби дисплея. Тук ще се реализират и минимум 60 см по-малко или в 2 метра може да влезе. И съответно, вместо 3,40 ще е 2,20 дължината на машината като цяло. Без повдигащото устройство. С повдигащо устройство е 3 метра и 43 см. 132 кВт мощност на машината. Това е, което може да се каже като цяло за модела машина. Всичко останало го има като видео и презентация. Цена на експоната 56 000 евро плюс ДДС с доставка, монтаж, проби, обучение и 1 година пълна гаранция.